надявам се на 22 януари. Спокойно да си смисваме да там. Ще бъдем тук. Ще уважаваме традициите на къщата. Аз си спомням, че тук, когато съм идвал с канцлера Меркел, имаше едно посещение. Да, традициите са далеч от преди нас. И това трябва да ги спазвам. Но надявам се да продължим да правим. Напомня и слабни страници от нашата история. Вие ще познаете за нас. Утре. Благодаря.